Същия въпрос. Здравейте, момчета, загубихте финала, но играхте повече от достойно. Каква беше тайната за днесния матч? Може би най-вече беше мотивацията, че играем все пак в финал с Отспе. Те са повече са професионални, бивши професионални футболисти. Класата си казва. Обещаваме до година да ги бием. До година пак сме там. Какво усещането да играете финал? Усещането е превъзходно. Публиката беше на небо, атмосферата също. Феновете са номер едно! Абсолютно феновете бяха. Може би те го вкараха, то наш един гол. Феновете го вкараха. Да очакваме ли сега, че ще запалите свечка, за да може вашия противник тази вечер от ЦП да спечели другия финал, който да ви даде излъз към европейските турнири, така да се каже. По принцип мисля, че те го заслужават като най-добре играчи в Борфоли, който и все пак е шампиона на България. На кантарси. Така че двата отбора са на кантарси. Ще стискаме палци естествено за ЦП. Вече нека най-добре победи. Какви са целите пред отбора в предстоящи баражи? Влизате като последен отбор, но все пак ще се преборите ли за влизане в... Ще кажа едно нещо, което един бивш хъж го каза, аз не да притеснява нищо и никой, така че ще си играй матч за матч. Особено след днешния матч, натрупваме мотивация, така че чакайте. Такъв случай, момчета, пожелавам ви успех в баражите и колкото по-напред, толкова по-добре за вас. Мерси.